как ти кажеш. Матч с изключително много нерви, с две изключително красиви попадения, но все пак без крайен победител. Все пак Локомотив София стигна до първа точка на този стадион срещу своя опонент за пръв път от 2014 година насам. Ами, господин Колев, започнахте много активно, отбелязахте попадения още в дебютните секунди на среща. Какво обаче се оказа недостатъчно в последствие, за да се тръгнете само с точка? Недостатъчно се оказа това, че не вкарахме втори, трети, четвърти, може би пети гол. Ние имахме толкова много положения, че не ги преброих. И моето голямо съжаление, че труда на футболистите не можаха да се възнаградат с тези попадения, които трябваше да станат. Но от друга страна пък не мога да не съм доволен от това, че ги създадохме тези положения. Поведение, всичките тези бяха създадени. До завършващия удар, до завършващия пас, бяха добре изиграни, което в сравнение с другите матчове го нямаше. Хващам се за вашите думи за множеството създадени положения. Личи ли си, че вашия отбор е работил в тази насока по време на тренировъчния процес през седмицата, защото в сравнение с предишните матчове положенията, създадени пред противниковата врата, бяха доста повече. И всъщност това като отговор на липсващите футболисти в предни позиции ли може да бъде? Ние не мислиме за липсващите футболисти в предни позиции, мислиме с наличните как да постигнем добри резултати. Днеска бяхме много близо до това. Разбира се, че работиме за начина, по който ще атакуваме, ще изграждаме атаките си. И се радвам, че по отношение изграждането се получиха добре нещата. Завършиха така, не сме доволни, разбира се. Аз съм убеден, че и самите футболисти съжаляват, въпреки че вложиха доста усилия и желания. Макар и да не успяхте да спечелите трите точки в днешния ден, това ли беше реакцията, която искахте да видите от вашите футболисти след поражението миналата седмица? Разбира се, и трябва само да ги поздравим момчетата за това, което направих. Предстои пауза за мачовете на националните отбори. Каква ще бъде рецептата, за да продължите с това възходящо представяне и след подновяването на шампионата? Първо предстои кратка почивка за футболистите, а след това ще започнем наново работата и ще се подготвим за следващите мачове. Благодарности. Успех. И аз благодаря.